Здравейте, уважаеми зрители, вие гледате Gplay TV, а аз съм тук, за да поговорим с колегите за вчера приетият акт 13, акт 11 и като цяло да ви разясниме за какво става въпрос, какво може да очаквате от света на интернета и как той ще се промени след като това нещо беше гласувано. Разбира се, за да сме максимално обективни, освен Кикона, който виждате е много щастлив, взела разни хартии. Аз подкрепям Twitch, за да сме взели нашата така правна експертка, а именно Вал Нил, която още по-детайлно ще ви разясни за какво става въпрос в тези така дискутирани в интернет пространството членове. Та, Вал, кажи сега какво става. Какво правим? Притеснено ли е, да се тръм ли или оставаме? Първо място искам да кажа, че няма какво толкова да се притеснявате. Не се, в смисъл, бъдете спокойни. Идеята като цяло на Европейския съюз е, че в момента правилата, които действат за защита на авторите, нали, на авторското право в интернет са доста old school. В смисъл, повечето закони в повечето държави членки, няма нови правила и тези неща не са апдейтнати според реалността в момента, както се шерват нещата. Реално много от вас съм сигурна, че дори не знаят, както и предполагам и вие всъщност, не знаете, че ако сте примерно фризьорски салон и пускате радио, всъщност ще трябва да плащате пари на мюзик аутор за авторско право. Аз знам за това. Аз това не го знае. Да, ето той прием, го знае. Аз съм фризьор. Да, няма значение, всъщност, какъвто и да си бизнес. Мисля, примерно, дори ние в наш магазин да пуснем такава музичка, да. Пак ще трябва, нали, да плащаме. Да, ние в нашите хотели всяка година плащаме за мюзикалтър за всичката музика, да се пуска всичко. Което сигурно са някакви скандални пари, да. Нали? Цифра. Идеята на това нещо, нали, цялата идея на тази директива е, че от 2016 година се опитват хората в Европейския съюз да направят така, бе, дайте тук сега да апдейтнеме нещата, за да бъде в идеята, нали, да бъде в полза на самия потребител, нали, по-точно на създателя на авторските права. Нали, в смисъл, дали ще бъде музика, дали ще бъде игра, каквото и да е. Няма. Както в момента, да, както в момента знаете, примерно Кико може най-лесно да ви обясни, всъщност ние ако направим някакво нарушение на авторски права, YouTube какво правят? YouTube директно ни слагат една оранжева точка, казват видеото се демонетизира, т.е. това, което става е, че първото нещо, което правят е, че ние не можем да получаваме пари от рекламите, които се дават на това видео. И другото, което е, че алгоритъмът на YouTube така работи, че това видео спира да се промотира където и да е било. Т.е. няма да ти излезне в рекомендите, примерно, ако излизаш отстрани, дето са удобни видеа, да. Не излиза това видео никъде. Трябва да цъкнеш на канала. Стъпата логика, че понеже ние не печелим, т.е. YouTube не печели, съответно това видео няма да се промотира никъде. И да, да, но всъщност реално те нямат така забран, в смисъл, не стигат до степента, примерно да махнат това видео. Защото нарушава нечии права. Горе-долу идеята на цялата тази директива е всъщност това нещо да направи нещата и да бъдат задължени тези техни гиганти. Другото нещо, което е много съществено, което трябва да спомена, че пак това е директива. Аз в миналото видео, което бяхме направили относно този член, го бях споменала. Директивата, това е такъв акт на Европейския съюз, който реално не е закон, а всъщност всяка държава трябва да приеме закон въз основа на нея. Един вид. В смисъл да си направи правилата в държавата, че да паснат на директивата. И това трябва да стане примерно в рамките на две години или нещо. От 2 години от приемането, като всъщност реално вчера то беше гласувано. Да, но още не е в парламента, но има още много гласувано, което трябва да мине, но най-вероятно, нали, в смисъл там най-вероятно ще го приеме. 95% ще мине. Факт е, че на гласуването сега от вчерашния ден и това, което беше ни представено още миналата година, значително се промениха нещата, значително се редуцираха, така да кажем, неприятните неща за хората в интернет пространството и в начините за споделяне и така нататък, тъй като първоначалните правила бяха изключително резки, изключително остри, буквално превръщаха създаването на съдържание една трудност, вместо това да бъде някакво удоволствие, да. И така нататък. Но нещо, което трябва да пообщим, че всъщност все пак с тази директива, нали, се прави така, че интернет платформите са могат да съдиш интернет платформата за нарушение на авторските права. Да, в смисъл, примерно, аз ако открадна, малките... да, аз ако открадна на Кико някакво видео и го пусна в моя канал, реално ще може Кико да съди не директно мен да се занимава, всъщност ще мога да съди на YouTube. Да. Дали, така лесно казано. Тъй като да, действително до сега, реално, когато примерно сложиш някаква песен в видеото и ти не си платил нищо, рекламите, които се пускат на твоето видео,
те почват да носят приходи на тези хора, които са направили песента. И това, това беше някакси автоматичното решение на YouTube. Да, с определени алгоритми, които... Да, с... Точно те алгоритми, това четох, че са направени от парент компанията на Google, едва ли не, Alphabet, която... Mm-hmm. Това е много интересно, като четох, че ако това се приеме и трябва да се вкарат още филтри в повечето сайтове, в крайна сметка Google са хората, които освен в една част да губят, от това на другата част печелят, че те имат правото да си продадат тези филтри на други компании, че те ги имат готови тези филтри да сичат авторско право. Да. Примерно, нещо, което хората бяха много притеснени е, че всъщност меметата и гифовете, или джифовете всъщност, както знаете, че има да такова как спор за как спор се изказва, всъщност те в момента са специално изключени от директивата и всъщност приложението на директивата, което е на някакъв степен доста сериозен win, нали, за това, което да беше притеснението на хората. Другото, което е много съществено, което се вкарва е в случая, когато, примерно, Google като търсачка търсите някаква новина и тя просто ви изкарва някакъв сайт. Идеята е, че всъщност Google не плащат на тия сайтове за това, че ти показват, нали, тяхната, нали, не плащат авторското право на създаването на, нали, на статията. Сега ще можем да вземем един микрофон и да го дадем. Вземем един микрофон, да. Дайте ми знак. Сега, примерно, без да се плаща, ще може да се някаква много малка част, нали? В смисъл, примерно, резюмето на дадена статия ще може да се шерва, нали, без. Но в повечето случаи ще трябва, нали, да се плащат. Друго нещо, което вкарват... Може да питам нещо в този ред на мисли. Примерно, виждам някакво много готина статия в CalData или в HiCom или в някакъв такъв сайт. Ако си е шерна на Facebook страницата, какво окей ли е, не е ли окей? Ами, тук е въпрос, че това е малко, нали, неясното, което е, но да, реално това е всъщност нещо, което ще трябва да бъде определено от всяка една държава, един вид. Mm-hmm. Да, идеята е, че... Аз от една страна кредитвам този сайт, защото шервам тяхната новина, но пък го шервам в моя страница. Да. А реално нещо, което всъщност създава директивата е да може то, който е собственика на сайта, нали, или директно автора на сайта, да се договаря с тези компании, нали, Google, Yahoo, Bing, да, които използват техния, нали, текст. Facebook, да, да се уговарят за така наречения, нали, плащане авторско, за авторското право. И всъщност те трябва всяка една държава да създаде такава структура, която да бъде един вид медиатор в такива преговори, за да могат да помагат те да стигат, нали, да се разбираш. Много интересно това. Защото като замислите, има купища сайтове, които плащат за така наречения Search Engine Optimization, което е един вид, когато напишеш, примерно, ако вие сте фирма за кисело мляко, когато напиша кисело мляко в Google, да излезе на вашата фирма, да излезе на първо място и много хора плащат за това. А сега се преобръщат нещата, че един вид Google ще трябва да плати на тия хора, ще излизат най-отгоре. Излизат. Да. Че още излизат в търсачката. Интересно, много сбърг. Но много ми интересно. Между другото, това, в което беше вчера гласувано, бяха много близки гласовете, да кажем 45 на 55%. Значи, общо всъщност 348 гласа са в полза на това, 274 са против и 36 не са били присъствали. Като имаше още едно гласуване, което беше за поправки в самата директива, което беше още по-близо. Имаш ли го тук записано? То в интерес, аз това, както казах, има купища под поправки, които се направиха по тази директива спрямо... Аз гледах между другото и нашите европейски депутати. Те имаше две гласуване, едното е да се приеме. Поза е заел, кой за кой е гласувал, знам къде от избори, кой за кой да гласувам и кой не. Това е съвсем различен въпрос. Но това е съвсем друга тема, да. Да. Но ги пише, да, реално пише всеки един евродепутат, кой каква позиция е взел и може да видите нашите, кой е гласувал за, кой е гласувал против. Аз ги гледахте, бяха половин на половин. Да, да. Доста по-сериозно отзвук вчера имаше в българските медии, не знам тези от вас също колко гледате новини, във връзка всъщност, защото вчера имаше гласуване за тези мерките Макрон, които са за превозвачите. Като пък там изобщо не искам да коментирам, защото там малко ми е по-крайно. Да, дай да си действаме тук за акт 13. Да. Добре, какво споменахме сега, че сайтовете ще трябва да се разберат с Google, кой какво да плаща и така нататък, за да могат да се споделят информация. Трябва да кажем, че на много от сайтовете всъщност, в смисъл много голям процент сайтове всъщност са изключени. Това са примерно Wikipedia, няма да плаща. GitHub, примерно, също няма да плаща.
Нали, няма да бъдат задължени да плащат. Другото, имаше и другото, което е записано, че за нови сайтове, т.е. нови фирми, които са някакви стартъпи, ако са по-млади от 3 години, те не се облагат от тези плащания. И освен това, мисля, че имаше и колко оборот са направили. Да, и колко такива, хора, примерно, трябва... Те могат за много кратко време, ако направят много голям оборот. Да, да, близ... примерно ти, ако си оговорил, са, аз ако ти взема твоята статия, ще ти платя 20 лева за твоята статия, за да шерам. Обаче аз ако направя 2 милиона, защото съм шерил на твоята статия. Да. Нали, обясни ти, смисъл това, което вкара, нали, директив, защото ти ще мога мен да ме съдиш за тия, нали, това вика, нали, смисъл са нещо, което си бяхме отговорили, беше, нали, малко така. Трябва нещо да направим. За хлеба. Да. Така, добре, какво друго? А, също така ще има и улесняване за търсене, така наречения data mining, който е за research, в смисъл за изследователска дейност. Там има улеснения, които се предвиждат. Но реално, всъщност, това са реално... Това е най-основното. В смисъл... Да, най-лесно казваното, защото и... това е естествено текст, който е 150 страници. Да, но основното е, че в общи линии споделянето на информация от един друг сайт ще има някакви рестрикции, ще трябва да се плаща някакви такси, но чисто и просто нас... Нищо не ни пречи, нищо не ни бърка да продължаваме да се правим. Да, то пречи на големите фирми едва ли не. Това е интересно как ще реагират големи гиганти като Apple, Google, защото те трябва да си променят инфраструктурата, да аднат повече, нали, филтри. Да. И точно това имаше една тема. На тях, примерно, нали, по-лесно, вместо да губят тия пари, да си махнат всичките действия в Европа. И някакви други фирми могат да вземат тяхното място в Европа. Напълно възможно. Не, естествено, че няма да стигне това. Смисъл, това е прекалено абсурдно. Те просто. Ще имат достатъчно време, в смисъл, докато хората се чуят как, какво, защо и така нататък, нали, тези 2 години, в което ще трябва да бъде имплементирано, да се направи отделно, дори не е сигурно колко всъщност ще бъде, ще отнеме на тази фирма, нали, колко плашещо, всичко звучи страшно плашещо, нали, преди това, като примерно GDPR. Всички знаете, България всички бяха луднали, точно цял свят всички бяха луднали, а то GDPR, а какво става, нали, сега тук е ни пари, как ще осигуряваме, какво ще се случва, вау, вау, лудница, нали. Обаче, всъщност, накрая какво излезна, еми просто ето тук подпиши това. Цъкни и рецепт. Да, в смисъл, нещо, което на хората им звуча супер притеснително, супер сложно, реално мъха се беше намерил страшно лесно решение. Като цяло информацията не е достатъчно лесно смилаема или лесно предоставена. То точно имаше, нали, онлайн петиции, които всички във Фейсбук са видяли, някакви хора шерват. Та петиция над 5 милиона, нали, подписи събра. И допълнително в Берлин, точно преди да се приемаше и протести. Над 100 000 човека бяха излезани в Берлин да протестират. И това беше най-интересното, че точно един от евродепутатите, които представят тази директива, има точно един израз, че тези хора, които протестират, едва ли не са ботове, платени от Google. Ви сега, това ми звучи малко като БГ политиците и техните протести, или като Тръмп фейк нюс, фейк нюс. Но да, тъй че аз наистина съм на мнение и се надявам да съм убедил, че всъщност това не е толкова плашещо и не трябва да се притеснявате за края на интернета. Далеч няма да настъпи. Повярвайте ми, интернет е толкова напред в нещата, че всъщност той ще измисли вариант да го заобиколи. Да, и аз така мисля. И освен това, дори, нали, както и Вал каза, тези неща те първо ще трябва да се интегрират във всяка една държава. Сега, може би, трябва малко да се притесняваме кой точно в България ще ги интегрира. Е, дали ще се даде е нова, цяла нова структура, но... която докато заработи, докато разбират хората как да работят вътре. Работа в... да, ние да сме тези, които ще налагат това ще е култово. А, да, много малко ще им платят обаче. Но да, факт е, че всеки по всяка държава по свой собствен начин и ние също вече ще можем да бъдем будни и да казваме, не дейте да приемате това по този начин или приемайте това по този начин и така нататък. Така че те първо предстои. Знае ли се кога ще се случи финалното гласуване, между другото? Мисля, че беше 9 април. Аз гледах, че имаше някакво друго гласуване. Тоест скоро. След... Скоро. Две седмици. Да. И след това всъщност ще трябва да бъде публикувано, нали, в съвсем вид държавния вестник, който на Европейския съюз. Да, и вече след това, нали? И след това по-малко започва и така до 2021 ще трябва да се интегрираш. Ще бъде което интересно. Не би трябва да ме засегне мене. В България ще спим, ще спим, ще спим и накрая ще кажем, опа, тук трябва да го направим. Да. Теоретично. Това е най-вероятно, така ще има и ново правителство. Няма смисъл да разтягаме лукуми. В общи линии, уважаеми зрители, нещата не са чак толкова страшни. Ние, вие, хората, които се
занимаваме по един или друг начин с съдържание в интернет, няма какво да ни притеснява. Големите корпорации, големите медии и така нататък, те трябва да мислят едно на ум, те първа напред в бъдещето, така че интернет е свободен, не се притеснява. Още може да си шерваш мемета във Фейсбук. Може да се шерват мемета навсякъде, даже и след приемането пак ще могат, те се приемат за, те ги бяха категоризирали като един вид, като комедия, като нещо, което не трябва да се извлича, нали, основата, че това е примерно някакъв част, някакъв филм и е нарушение на авторското право, ами чисто и просто като един вид, като някакво, някаква шега и такова нещо, да. Но както и това са успяли, в смисъл, щом са успяли да приемат меметата и да ги махнат от това нещо, то тези закони и така нататък могат да бъдат допълнително модифицирани и с времето всичко да си дойде на място така, както искаме. Това е в общи линии за нашата дискусия. Няма смисъл да разтягаме повече лукуми за тази тема. Ами е време да се потопим в света на гейминга, където тук ще се пекат и ще се готвят много неща в света. Пица, на Overcook. Паста, макарони. Точно така. Пеперони. Уи-уи. Оризи. Така че, машини, не се притеснявайте за интернета. Всичко е наред с акт 11, 13 и така нататък. Вие не отивайте никъде, а останете с програмата на Gplay TV, защото ще готвиме.